Уважаеми зрители, малко след 18.30, предаването Седмицата на екран сега продължава с своята коментарна част. Естествено, във фокуса на вниманието с нашите коментатори днес ще бъде изборният 2 април, резултатите, начина по който се проведе вота и изобщо какво следва от тук нататък. С това сега с добре дошли, приветствам тук в студиото колегите журналисти Диана Желязкова и Милен Маринов. Здравейте! Добре, здравейте, здравейте. След тая дълга нощ и този дълъг ден, в който броихме, даже си носим тук опорните точки. Някои гледаха как се брои и обработва през мобилните си устройства и екраните на компютрите, други така с интерес пък следиха обработването на резултатите и всички така информации, които се появяваха. Но пък за разлика от липсващите информации от партийните централи, благодаря ви на вас, че вие сте тук, готови да коментирате, защото малко или много няма как да не отчетем, че интереса към избори, политици наистина бележи някакъв сериозен минимум и спад за пореден път. Макар че май сега избирателната активност е малко по-висока спрямо миналата година. По-висока е в страната, но при нас е абсолютно същата. Да. 1% разлика, да, нагоре сме, да, малко, но да, общо взето същото. Все пак няма как, това са много важни процеси и обществено значими, затова ви благодаря, че сте тук, за да обърнем внимание на нашата аудитория, надявам се да бъдем полезни с нашият коментар. Ами, откъде да започнем? Сякаш от резултатите ще е най-логично. Нещо ново по слънцето да видяхме в Шумен. Ами не, то можем да започнем от това, че общо взето нямаме какво ново да кажем. Да. Нали, ако си върнем старото студио от октомври месец миналата година, долу-горе можем. Може много неща да ги припомним. Може много. Ние и вчера с Милен си говорихме в районната избирателна комисия, той един много хубав цитат каза, като правиш нещо по същия начин, как може да очакваш нещо ново да се случи? Цитата не е май, цитата е на Айнщайн, че е лудост това да правиш едно и също нещо отново и отново и да очакваш различен резултат. Защото стана дума за октомври. Можеш спокойно да пуснеш това, което си приказахме в края на октомври за онези избори на втори, с едно малко изключение. Тази част от разговора нямаше да разберат хората, че става дума за различни избори. Просто нещата са едни и същи. Старите муцуни, старите партии, стария начин на водене на предизборна кампания. Имаше няколко нюанса. Единия, примерно, появиха се трета преса Люспи в БСП и кръстиха ги Левица. В един момент се появиха още, примерно, дадаха един допинг на ИТН чрез един президентски референдум. Измислиха от среща пък заедно хора пак от ИТН. Освен Левицата, дори направиха реинкарнация на НДСВ, което беше много интересно като замисъл. Да, като замисъл. В края на краищата от всички тези партии, какво се случи? ИТН им върнаха това, което на предните избори по някакъв начин там и десети изчезнаха. Левицата ще има над 1%, т.е. има 2% и нещо, той ще има държавна субсидия. Няма като коалиция, НДСВ, нямат право на... Още по-зле. Значи да НДСВ са... Коалициите, за да имат субсидия, трябва процента, да минат 4%. Да, точно така. И пък заедно още не се видяха. Целта беше да се разхвърлят гласовете, да се разпръснат. Видяхме, и общо взето нещата се получиха. Това е нищо ново под слънцето, не се появи. За мен обаче това, което казах току-що, всъщност е проява на нервността на тези, които никога няма да видим, които ще наричаме кукловоди. Общо взето ние съдим за тях, както астрономите съдят за черните дупки, които вхващат всякаква материя, нали, я поглъщат. Ние съдим пък как изчезва обществен ресурс. Та кукловодите направиха тези няколко движения, според мене, с цел да разхвърлят вота, за да са малко-малко по-сигурни в това, което ще се получи, но нищо ново не се получи. А разликата, може би, относно партийните формирования и играчи са това, че промяната се обединиха с Демократична България на този вод. И с това, което че пък не им донесе. Даже май не можаха да си докарат резултата по-отделно от предходните избори. И в национален мащаб, и тук в Шумен, общо взето резултата сега на Обединената коалиция е по-слаб и като гласове, и като точно депутатски мандати от това, което те имаха, двете формации имаха по-отделно. Аз в Шумен специално изчислявах, чакайте да не объркам, да не ме обвинят, че ги объркам. С 600 гласа имат сега по-малко. Точно така. Двете формации обединени, отколкото миналата година, когато се явяваха по-отделно. И когато си говорим за Шумен, няма как
да не обърне внимание на социалистическата партия, която загуби мандата си. Която според последните данни, нали, днес са направили някакво проиграване на първите мандати, са ги превъртяли и се оказва, че в Шумен БСП няма да има мандат. Ние като хора, които сме наблюдавали изборните процеси, добре знаем при такива проценти и резултати, че общо взето мираж ще бъде те да имат мандат. Да. Което от тяхна гледна точка е наистина един много тежък удар. Значи аз си спомням, нали, от 30 години съм журналист и си спомням, че само до преди 15 години това беше една от основните политически сили тук в региона. Бяхме известни като Червената крепост преди 30 години. Спомням си едни години, в които БСП имаше над 25 000 гласа. Те имаха повече гласове от ДПС и то в продължение на много-много мандати, нали така, Миленски. Да, и беше партия, времената, която задаваше процесите не само в Шумен, но и в държавата. Времената да. Са менят и БСП се докара до това положение. Аз правя някакъв паралел между БСП и БФС, т.е. Българския футболен съюз. Просто състоянието на БСП се вижда какво е на нашия футбол. Също последните години едните вървят надолу като електорална подкрепа, другите като представяне на терена, но ръководството се държи здраво и не пуска до момента, в който нещата се сринат окончателно. И за Шумен се сринаха, но пък Иван Иванов е депутат от Руси, така че пак ще има шуменско представителство в парламента, да, от страна на БСП. А как ви една от темите по време на така наречената кампания, доколкото и да имаше през последните 30 дни, беше това, че големите политически играчи не заложиха на шуменски кандидати като водачи на своите листи. Този път беше още по-категорично това. Ако допреди наблюдахме това нещо най-вече в ГЕРБ и ДПС, сега и другите партии взеха този пример. Ами, то това е потвърждение на тезата на Милен, че общо взето, нали, така, централните ръководства се окупават това, което той нарича кукловодите в сянка. Явно разчитат на едни твърди ядра, говоря на твърди политически ядра и твърдо политическо представителство. И тя, тая партийна конструкция не ни донесе нищо ново. Общо взето, дори ДПС, които са най-големия победител, така да се каже, в Шуменска област, нали, вече за кой пореден път се затвърждават лидерското място, те на практика губят малко гласове непрекъснато. През последните няколко избори непрекъснато губят по малко. Тоест те са стигнали някакъв таван и от този таван явно по-нататък не няма могат накъде. Няма накъде. Дори пък и националният победител ГЕРБ, не само според мен, това показват и данните, също е стигнал своя таван и няма накъде. И това е доказателство за тезата на Милен, че те са наясно, че няма накъде да растат тия конструкции партийни, просто трябва да се затвърждават по някакъв начин в обществото. Аз няма да съглася за това, защото съвсем спокойно може да видим, че електорален потенциал има. При тази ниска избирателна активност означава, че има още много хора, които могат да бъдат привлечени към едната или другата политическа формация. Има, но не за тези партии. Но не за тези партии и не за начина, по който те работят. Нека и това да стане ясно. Ти попита за чуждите водачи. Хората явно гласуват за партии. Да, така е. Хората гласуват за партии, защото примерно, ако някой се сети кой беше кандидат и стана депутат от Продължаваме промяната и беше шуменски кандидат. В момента не знам кой ще се сети, кой е бил на Продължаваме промяната първи. Ще бъде трудно. Но от друга страна, мисля, че тези, които са начало на примерно на ГЕРБ, да, той един и същ, нали, да, ставаш дума за и двамата. Академик Денков. Да, и академик Денков, и Красимир Вълчев, извинявам се. И двамата са достатъчно добри кандидати. За това да привлекат тези симпатизанти на съответните партии, така че това, че не са от Шумен, а пък господин Вълчев е шуменски зет, така че за мен това няма значение. Има значение дали човека е читав, защото там местен, свестен и честен беше някаква стара формула от преди 1000 години. Вече нещата са съвсем други, по съвсем друг начин се решават проблемите, така че не смятам, че това е минус. Минус е
за местните структури. Примерно, да, преди години съм говорил с хора от БСП и ги попитах, защо вие не правите нищо, за да дойде някой след Димитър Дъбов, който в един момент беше сивия кардинал на партията. Да, беше много силна фигура. Решаваше проблемите в партията. Там ми дадаха някакъв отговор, който няма да казвам какъв е, но на практика БСП, да, сега имат министър, нямат вече депутат, но в България преди време, сега не знам дали го прави, единствената партия, която си правеше следваща смяна, беше ДПС. Пращаше си техни млади членове навсякъде в чужбина да учат, не само в Турция, в Франция и така нататък, в други държави, и си водеше младежка организация. Никоя друга партия не прави нещо за... Ими това така наречено партийно строителство. Да, партийно строителство, което е на темосано. На готови кадри. Което е на темосано, обаче ако се изварят едни стари учебници още преди 89-та година, да се видят как се строят партии, тогава много от тези партии няма да правят такива елементарни грешки и направо би казал смешни кампании, програми и т.н. Точно, тая кампания беше просто според мен антикампания, то се видя и от това, което накрая показаха избирателите. Точно. Защото на практика ние не видяхме нищо ново. Ето, дори да говорим за страната, ясно, говорим за Шумен. Същата избирателна активност като октомври. 58 хиляди. Ама буквално така, да, еднакви цифрички. Абсолютен паритет, да. Верно, че е по-ниска пак от тази за страната. Същото подреждане на партиите в първата челна тройка, по същия начин конфигурацията ДПС, ГЕРБ, продължаваме промяната. Същото разпределение на мандатите. Единствената изненада е Възраждане. Макар, че Възраждане, нали, сега в момента ги така много, как да кажа, много ги изговарят публично като някакво много силно явление, но аз мисля, че те също си имат своя таван, както имаха Атака на времето, Воля, какво ВМРО, беше, Патриотите. Вижте сега, кандидат е бивш състезател по тежка атлетика, по вдигане на тежест. Отиваше му от град като Шумен да стане народен представител, нали така? Ама всички традиции, сега които този спорт има в нашия град. Ние с вас всички сме журналисти от професията отдавна. Сега някой, ако ми каже нещо повече за листата на Възраждане... Аз мога ти кажа, защото познавам поне един човек от ти нея. Ти познаваш един човек, Милен? Не, естествено, че не знам и не съм сега. Това, това е, което говорим за правенето на предизборна кампания. Значи една партия, която набира скорост, дига 100 000 в национален мащаб, се оказва непозната в града, в който печели да, мандат. Да, и хората са гласували над 5000 човека. За... Защо? Ами защото имат лидер. Да, 6000. БСП бяха 5000. Да. Ами имат лидер, който е общо взето, като махнем Бойко Борисов, който знае пред всяка една аудитория какво да каже, нищо, че през половин час може да говори противоположни неща, но... щях да кажа прякора му, пък аз не обичам да говоря на политици, за политици с прякори, но другаря Костадинов е млад, напорист, приказва и хубави неща, които се харесват на масата електорат, които една част от тях са откровени лъжи, друга част са си откровени манипулации. Аз не знам, кое точно хубаво приказва. Ама не, той говори, примерно, лъжата, примерно, в един момент те пуснаха приказката, че правителството ще праща контингент военен в Украина. Чиста лъжа. Манипулацията, техния референдум за това как се борим за българския лев, си е чиста манипулация. Защото българския лев съществува само като един етикет от 97-ма година. Ние сме вързани с първо с марката, после сме вързали с еврото, така че оттам нататък да спасиш българския лев, това са едни приказки, освен референдума да запазим българския лев до 43-та година. Ми хубаво, ако беше до 44-та, аз щях да им гласувам. Естествено, че е пълна глупост това. Да, бих гласувал на един референдум, свързан с влизането в еврозоната, ако, примерно, въпросът е дали, когато България достигне брутен вътрешен продукт или други икономически показатели, да речем 70
85% от тези в Европейския съюз, тогава да влезем, до тогава да стоим в чакалнята там и РМ2 и така нататък. Но няма такова, просто се прави манипулация. Повече, много хора не знаят, че с договора ни за присъединяване, ние сме се подписали, че ще да приемем и трябва да приемем. Точно стана дума за договора. Защо е този рев толкова, нали, срещу... Популизъм, това е популизъм. Не, защото това носи... Всеки път ти явно питам, вижда добре, се, вижда добре се, като че не ви носи харесва, дивиденти. Защо всичките пътувате, нали, на Запад, защо ходите там да работите, защо ходите там да учите и защо децата ви са там? И никой, нали, не отговаря на тези въпроси. Никой не ми отговаря, просто да ми обясняват, нали, че... Да. И още нещо, само две изречения. Той ще трябва да се бори за предоговаряне на субсидиите от Европейския съюз, земеделските субсидии. Да, земеделските субсидии са некоректни спрямо срещу европейските страни, но нека да се сети някой, кой би договори това от една страна, от друга страна да кажеш, че ще предоговориш нещо с Европейския съюз. Това е абсолютна манипулация. Старите държави членки и съвсем други са им субсидиите в пъти по-големи. Да. И затова в нашата търговска мрежа имаме месо от Испания и Франция, и зеленчуци и плодове от всяка друга. Но той ще предоговори и хората гласуват. Няма значение кой е тук в листата, да ни казвам, като вържиш магари. И нещо друго, което в тая кампания го изнесехме, всъщност изнесаха го тия хора, които стояха в Арена Шумен и в избирателните секции цяла нощ. Тъй наречената хартиена бюлетина, която, нали, пак в 59-та минута я вкараха в избирателния кодекс, която уж трябваше да вдигне невероятно много избирателната активност. И това не стана. Нищо не стана. Нито помогна на... Всъщност, може би е помогнала, не е помогна, за другите, да, за другите неща, определение, които искаха да правят. Но, елементарната справка показва, че от всички партии само три, поне аз видях, които имат избиратели, предпочели повече да гласуват с хартията, отколкото на машина. Ама изобщо не вдигна избирателната активност. Да. Най-малко пък помогна на БСП. Корифея Михаил Константинов каза 300 000 гласа повече с хартия на бюлетина. Нищо такова, нямаше. Така че този нищо път такова той не нямаше, позна. Включително в Шумен. Затова броих така физическите избиратели, които са гласували. Нищо подобно, никаква разлика. Много е жалко, че с всички тия манипулации, начини на правене на избори, с това, което, както казва Милен, правят кукловодите. Много е жалко, че успяха тотално да размият оная протестна енергия, която имахме преди 2 години. Спомнете си какво беше лятото на 21-ва. Точно, колко млади хора имаше по площадите. Как всички имахме енергия, че ще направим нещо ново. Че ще променим нещата, че си подредим една нормална държава. И как всичкото това вижте за 2 години, как се разми? И нищо няма и спомен дори, само нищо един спомен от него. Хората вече са тези, които преди 2 години бяха на площадите и бяха готови да стоят там, и те стояха с месеци там, сега вече изобщо не искат да чуят. Загуби се протестната енергия, не само се загуби, а просто хората се отвратиха от участието. Загуби се тази гражданска сила, буквално. Да, не искат обаче хората да участват. Обаче се задълбочава политическата криза. Има ли сега след тези избори изход от нея, как мислите? И ако действително западните сили натискат, така грубо казано, да има едно обединение между големите партийни играчи, за да имаме правителство, може ли това да стане факт и да доведе до някакъв просперитет за нашата страна? Ами не знам, аз мисля, че партиите, особено големите, са в патова ситуация. Значи от една страна, ако влязат, да речем, първите две, говорим за първите две, ако влязат в една коалиция или някаквато и да е управленска форма, да не го казват коалиция, това значи да загубят електората си. Защото, нали, Продължаваме промяната беше създадена като формация, която щеше да изчегърка ГЕРБ. Хората на площадите очакваха някой да донесе справедливост, да разчисти. Само ще кажа, да разчисти. Слави Трифонов щеше да чегърка, да, обаче... Трифонов щеше да чегърка, но говорим сега за тези, които ще правят, да речем, управленска конфигурация. От друга страна пък, ако не направят, това пък означава едни следващи, пак 6-ти предсрочни избори в рамките на тези 2 години, което тотално пък ще отврати избирателите. И на всичко отгоре, ние вече имаме едни избори, които трябва да проведем. И точно за това, според мен, те са буквално в патова ситуация. Партиите сега се чудят какво правят. Нали, има такива поговорки за тая ситуация, ама както казва Милен, нали, ние ще ги говорим насаме. Да. Просто е такава ситуацията. Не знам, аз не мога да кажа как ще седнат на една маса. Хубаво, те ще седнат, ще се гледат с отвращение, нали, както се казва.
Но как ще управляват заедно в един екип хора, които до вчера, нали, се арестуваха, едните бяха шарлатани, другите бяха мафиоти, третите бяха за затвора. А наистина има проблеми в държавата, има. Няма какво да си говорим. Нали, знаем всички къде е България в европейските класации. Най-корумпираната, най-бедната, най-болната, няма какво да си говорим. Имаме много какво да изчегъркваме от всички ние. Обаче как това нещо ще седне на една маса и аз и ти, нали, дето до вчера сме се изчегърквали, сме се арестували и сме си обяснявали пред хората какви сме и ще обясним как в името, нали, така на държавата, на народа, на какво на всички да разберем, такива. Не, все тук не си правя, защото политиците точно са направили толкова мерзости точно в името на народа, забравили са какво са приказвали, забравили са какво са действали и накрая казват, ние го направихме, голям компромис, стояхме, мислихме няколко нощи и го направихме. В рамките на шегата Костадинов каза, че е готов с кабинет. Аз предполагам, че в този кабинет има Министерство на пропагандата, в което един известен пропагандатор, който се прави на журналист в национална медия, сигурно ще бъде министър, а пък министър на отбраната ще бъде един някакъв неизвестен депутат, който преди време в една панорама, като го попитаха, кажете поне една критика към Путин, и той след мъчителна минута мислене каза ми, че той не проведе блицкриг в Украина, което няма значение за кого си в този конфликт, просто не е човешко. И в същия момент тези хора вземат на национално ниво 15%, но да му стига сме оправили реклама. Да. Възможностите са две. Има или няма правителство? Аз мисля, че по-скоро няма да има правителство. Просто защото от една страна, ако продължаваме промяната, влязат в каквото и да е съглашателство с ГЕРБ, това значи с не много бавна, но стабилна стъпка да се отправят към политическото небитие, а пък и Христо Иванов ще са насини другото ухо, защото ще настъпи втора мутика, наречена ГЕРБ. Съвместно управление с ГЕРБ. И да ГЕРБ. Не забравяме и нещо друго, че все пак зад гръба им са, т.е. насреща им са местните избори, и, нали, всеки и, ще гледа да изглежда все по-добър за местните избори. Така че това е от по-малко грозен, както казват. Но ГЕРБ могат да извадят дивиденти от тази ситуация, защото ако те са победители, те ще бъдат първи, те ще предложат кабинет и ще подадат ръка, естествено. В момента, в който тази ръка бъде върната, на следващите избори те са в силната позиция да кажат, ние искахме, онези не искат, защото от вчера се приказва, нали, че всякакви анализатори, журналисти говорят, народа с този избор, с това гласуване показа, че иска да има правителство. Имат много здраве. Народа нищо такова не показа, защото двете сили са общо взето паритет 25-26%. Да. Ако искаш народа да покаже такова нещо, трябваше да даде 40% на едната и тя спокойно да се управлява, независимо коя е как е, да си има легитимност да управлява. Така че народа нищо такова не каза. Това е... А другата възможност да има правителство, не, това е ясно. ГЕРБ, ДПС, БСП, може би, ИТН задължително влизат. Всички правят революционния компромис. Ами първите три са хартияни, другите не го подкрепиха, просто защото бяха извън парламента. И всички имат интерес от това. Корнелия Нинова да крепи нещата колкото се може по-дълго, дори ако може 4 години. ГЕРБ са си на власт, те се връщат на бял кон. ДПС всъщност ще правят това, което всъщност правих зад колисието, сега ще го правят. И продължаваме по-старому, така ли? Ние така тръгнахме, че всъщност нищо ново не се е получило. А пък аз мога да кажа като финал, че според мен за пореден път избирателите показаха, айде не червена, мъже от картон на политическата класа с тази ниска избирателна активност, защото няма как да се уморя да го повтарям. Не може да говорим за демократично общество и изобщо за някакъв вид демократичен режим, когато една трета от избирателите определят и гласуват какво ще е нашето бъдеще. Аз съм съгласен. Така че политическите сили и политиците трябва да се вземат отново за пореден път бележка за това, надявам се. Съгласен съм, но ниската активност не се дължи на
избирателите, ниската активност се дължи на политиците. Нещо. В края на краищата те слагат на масата 5 притоплени буламача и на всичкото отгоре искат задължително да избереш един от тях. Е, няма как да се получи и затова са всичките тези истории. От друга страна, като кажат някой, като не гласува, няма право да критикува. Да ще, продължим, с коментарите, защото наистина времето много напредна, но пък много неща не доизказахме, затова отново ще ви поканя. Със сигурност тук нататък много ще има се говори и ще продължим да разсъждаваме и да коментираме. 3-4 месеца, може пак. Благодаря ви много. Да. Диана Желязко и Милен Маринов бяха в студиото. Благодаря за думите и коментара ви. А сега продължаваме с предаването, уважаеми зрители. Преминаваме на спортна тематика.